Здравейте на всички. Както всички видяхте, току-що президентът Румен Радев ми връчи мандат за съставяне на служебно правителство. Поех този ангажимент, имайки предвид в ситуацията, в която се намира страната ни, и всеки един от нас трябва да поеме своята отговорност. Казах на президента Румен Радев, че ще сформирам кабинет, който да гарантира нормалното функциониране на държавата до съставянето на редовно правителство. Но всички ние знаем, че най-важната задача на едно служебно правителство е организирането и провеждането на честни и демократични избори. Ще успеете ли да спазите срока, който постави президента? Искате ли да ме слушате? Нека да ме слушате. Да, благодаря ви. Благодаря ви. Както чухте, президент даде срок до 19 август да представя проект на кабинет, което означава, че още от утре, както се казва, започвам разговори с сегашните министри, както и с други експерти. Така че ще се справя. Знам, че имате много въпроси. Но ви моля да проявите търпение. Ще имаме за напред много време, в което ще отговоря на всички въпроси по... Имаме предвид, че благодаря ви.